И здравейте отново! Ние сме отново заедно след време. Искам да благодаря на V79. Вижте му канала V с главно В и И главно и след това 79. Як. И има два клипа, наскоро си направи YouTube канала. Може да му посетите веб страницата във Фейсбука V79BG и следвайте го. Як е. И да, знам, че му правя реклама, но какво направим? Сега ще направим един нов на Survival. Всъщност ще тестваме нещо, няма значение какво го направя. Така, My World. Така. И ползвам една програма, с която малко е читерска, ама ще трябва малко меткод. Искам да проверя нещо. Така, чакайте, аз си максна един Sword. Да си взема full enchantната. Така, да си дам една броня. Ще имаме едно малко пътешествие. Това взимаме. Нещо друго. Добре. Сега трябва нещо да направим. Какво? Wow. Креатив. Чакай, да не помня. Минимап. Воу, хора. Какво? Яко. Виждате как бързо да се лети, когато имаш. Ох, даже ми лагва, хора. Толкова много. Добре, например, ето тук го. Да. Ох, извинявате. Трябва да оправя тук малко, че е замотано насам там. Да видим къде бяха. Добре. Не. Това Стренд. Стренд за 6 минути. Още. Това Стрента. Учи. Ако се чуете какво търся къде като е Нендър Парали, а другите очи не мога да се сети името. Съжалявам, хора, не мога да се сети името им. Сериозно? Няма ги. Явно не са го направили. Четох някъде, че има в тази версия вече. Но явно пак нещо съм сгрешил.
Така. Sort, add и item. Това add. Чакайте хора, да се изключа. Survival. Item. 4. Така да има. Това ми си армара. Трансфор. Всъщност трябва ми една кирка сега. Съжалявам за това фон. Как да е? Кирка. Ад. Това ако знаете как погледнете на дърт. Това не е на дърт. Ама има и си тъч. Яко. Погледнете какво прави хора. Трябва само да се направя за малко на креатив. Да взема... Ох, по-напред. Малко съм рус. Малко ще ги върна. Да направим един портал. Така. Сега ще правим една първен survival. 2000. Върнем тия неща. Изгубихме ли нещо много специално? Така. Тук идва запалката. Да. Кирката ми. Не. Ах, боже. Следващ. Тук. Какво замесвам с това и кога за това. Ето това. Ох. Къде? Да. Чак малко. Fly. Не. Така, протек. Айде. Какво? Сега включих ли те на това survival мода.
Да, MCP Master използвам, ако не знаете. Як програмка, малко тук ви въведа, какви са новите неща. Така. Да, тук направо. Отнемаш това. Чак малко ще навием. Enchants. Efficiency без Silk Touch. И Fortune. Ако адна една така, да ще много бърз. Мали. Добре. И ми яко спанчи имаме. Бома. Вижте колкото ми пусна. И ще направя. Сега с ета. Погледнете какво става. Направя нещо. Не. Това е прецакана кирка. Вижте. Вижте. Дай колко рички, вижте какво става. Ужас. Ой, може. Как сега ще направя? Тук едно телепортче. Settings. Delete. Така как. Add. Teleport one е така. О, газ ли мисля? Газ мисля. Айде го пребиеме хора. Къде си капан гаст? Ох, много съм бърз. Поред съм бърз, играта не може да го... Ох. Мали колко ме дърма като гориш. Глед. Бъгна ми. Баш, няма място. Не има. Добре, хора. Сега ще изпробваме нещо. И вали тук имам телепорт. Ето. Сега ще изпробваме нещо. Отиваме в нормалния свят. Отиваме в нормалния свят така. И включваме това. Телепортираме до едно. Във вода сме. Вау, на какви координати сме? Пример. Добре. Айме се на спаунпойнта ни. Не! Добре. Телепорт веднага. Вижте. Виж къде са. Добре, хора, това е за първи епизод. Съжалявам, че няма повече. Няма как. Съжалявам, абонирайте се, харесайте клипа и така.